И така, уважаеми зрители, в дълбок разговор сме вече аналитичен и на тълкуването на закона и на изборното законодателство, още преди да влезем в ефир, заедно с конституционалистите, доцент Наталия Киселова и Орлин Колев. Здравейте, радвам се да ви видя наживо в студиото, защото вчера сме ви подпукали, да го кажа на жаргон, и ви включвахме и по телефони, и по Viber, само и само да получим отговор на въпроса какво става в целият сюжет, който излучихме наживо пред Централната избирателна комисия, взе решение ЦИК или по-скоро остави решението за по-напред във времето, защото май-май ще се стигне до някаква съдебна фаза. Сега ще стигнем и до това, но се заговорихме за един нюанс, който някак минава мимоходом. Доцент Киселова обърна внимание на това. И двете фракции се явяват като коалиция. За едната, със сигурност знаем, говоря за хората около Доган, Джевдет Чакъров вчера, изброи коалиционните партньори, като добави и ДПС. Другата страна изброи само две формации, но не спомена Движението за права и свободи. Опитвам се да ви попитам дали можем да предположим, че едната страна, едната фракция се явява с коалиционни партньори, но не включва в коалицията Движението за права и свободи, защото това би променило цялата картина. Доцент Киселова, давайте да разсъждаваме в тази посока. Може би трябва да го обясните и вие по-разбираемо и за зрителите. Не знам доколко ясно. Изборният кодекс допуска да се явят две партии като общ субект, коалиция от партии в рамките на изборния процес. Така че няма пречка Движението за права и свободи да бъде само наименование на коалиция. В случая ДПС-ново начало. Така че няма пречка. Ако в тази коалиция не влиза ДПС, не влиза политическия субект. Само два примера. През 2001 година Национално движение Симеон II всъщност е името на коалицията, а пък се състои от Партия на българските жени и Клуб Възраждане. Така че ето ви два субекта, които имат наименование различно от онова, което съдържа наименованията на двете регистрирани партии в Софийски градски съд. По сходен случай имаше и през 2021 година, когато Продължаваме промяната беше наименованието на коалицията, пък бяха носители Волт и още една партия, в момента не мога да се сетя. Така че това няма да бъде чудо невиждано, да бъде наименованието само на коалицията. Тоест, ако в случая, както каза вчера Искра Михайлова, явяваме се, цитирам, с двама коалиционни партньори, това за политическа партия Български глас и политическа партия Новите лидери, без Движението за права и свободи вътре в тази коалиция, изобщо този проблем, който нищим от вчера... Не е така. Защото изборният кодекс е предвидил, че за да се използва името или съкращението на наименованието на партия в името на коалиция, трябва да стане със съгласието на ръководството на парламентарната група. Което би следвало да не е проблем за господин Певски, с оглед на това, че той оглавява в крайна сметка. Точно бяха така изключени депутатите около Доган. Така че, според мен, единият субект... Просто трябва да вземат такова решение. Единият субект е с политическа партия ДПС, а другият субект със съгласието на парламентарната група. На ръководство на групата. Направо стана мен, доста... Така изглеждат документите въз основа на публикации в печата. Ако тръгнем в тази хипотеза и тълкуване на нещата, от другата страна имаме вече явяването на фракцията около Доган с Движението за права и свободи, защото Джевдет Чакъров каза така: участието на нашата политическа сила ще бъде в коалиционна форма от три партии. Едната от партиите е нашата политическа сила. Абсолютно изрично го каза Движението за права и свободи. Другата е Сбор и третата партия е Земеделски народен съюз. Това вече? Тук, ако позволите, да допълня, изборния кодекс въвежда две ограничения при участието на партиите, коалициите в изборния процес. Това е всяка политическа партия да не участва в повече от една коалиция, т.е. да нямаме няколко коалиции с участието на една съща партия, и абревиатурата
съответно на партиите и коалицията, да не се повтаря. Те трябва да бъдат уникални. В този смисъл, след като нямаме, ако приемем, че ДПС като политическа партия участва в една от коалициите на фракциите, то до тук нямаме нарушение на изискванията на изборния кодекс. Въпросът е в абревиатурата. И след като абревиатурата се определя от участниците в коалицията, никой друг не може да прецени как да се наименува коалицията. ЦИК не може да се разпореди. Тоест, спор по абревиатурата при всички положения ще има. Независимо дали политическия субект ДПС е само в едната коалиция. И в този смисъл един от субектите следва да смени абревиатурата, ако и двете коалиции бъдат допуснати до участие в изборите. Но това е само в хипотезата, когато ДПС участва само в едната от коалициите. Нали? Разсъждаваме на тази хипотеза сме, да, според политическите изказвания. Това сочи. Така. Доцент Киселова. Съгласна ли сте, ако Централната комисия реши да не влиза в вътрешно партийния спор, те могат да постъпят така, тъй като едната коалиция има пълно наименование Демокрация, права, свободи. Другата има ДПС-ново начало, да кажат, че това са различни субекти и да пуснат и двете коалиции за участие в избори. А спор с абревиатурата? Остава. Не, то ако не са заявили абревиатура... Мале. И тъй като парламентарната група се ръководи от господин Пеевски, то при него е съкращението и при него би трябвало да бъде и допустимостта, пък другите да се явят с пълно наименование. И тъй като знаем, че в рамките на интегралната бюлетина голямата агитация всъщност е през номера, под който се явява съответния субект, може да има някакъв компромис с заглавието на тричленната коалиция. Господин Колев, тук не включваме съда, само на полето. Това исках да ви попитам, защото от сутринта нищим въпроса. Сега ЦИК взеха Соломоновското така наречено решение. Това Соломоновско решение някои политически наблюдатели и експерти по изборно законодателство пък казаха, че е просто отлагане на проблема за по-нататък, където ще се стигне до съдебна фаза, до съда неминуемо. А на какво мнение сте вие? На къде? Соломоново, но не мога да го кажа, че е решение. В никакъв случай не е решение. Това е просто отлагане на неизбежното във времето. Така или иначе предстои решение на ЦИК, което вчера стана ясно, че не е взето. Приети са документи, но това е абсурдно да не приемеш документи с входящ номер. Хайде, някой път административните органи пропускат да сложат час, което в случая мисля, че е важно да се сложи час, но без входящ номер и то поредност. Нали? Няма нито входящ номер, нито час, да. Това е нарушение на практика на правилата. И в този смисъл Централната избирателна комисия отлага неизбежното във времето, т.е. да се произнесе с решение. Но сега от позицията на нали, от това студио някак си малко по-лесно да говорим, а не в когато сме в обувките на членовете на Централната избирателна комисия. И в този смисъл, може би, ситуацията вчера е налагала подобно действие, което не ги оправдава лично от моята така позиция. Аз не бих ги оправдал, но може и да ги разбера. В този смисъл го казвам. Ако трябва да начертаем от тук нататък какво следва и как ще продължи този процес, защото в момента е сложен на пауза, образно казвам. Не е на пауза. Защо да е на пауза? Защото Първо, на практика може да няма конкретно решение. Централната избирателна комисия беше подложена на много сериозен, буквално и физически натиск, защото обичайно влизат до 10 представители на партия или коалиция, когато се внася документи за регистрация. Във вчерашния ден видяхме, че и пред сградата, а и вътре в сградата, възползвайки се от картите си като народни представители, и изключени, и членове на парламентарната група на ДПС, са влезли, и то не просто в рамките на работния ден, а са влезли от предишния ден. Така че това Централната комисия е подценила като състояние, нали, за борбата за първа регистрация,
И поради тая причина те бяха парализирани, не можеха дълго време да решат как да постъпят. Излизането от ситуацията, т.е. да спадне напрежението, е някаква форма. Нали, няма да има първи и втория, ще регистрираме направо трети. А впоследствие ще оформят кой кога е подал документи. То, разбира се, една минута може да е разликата. А как ще постъпят? Ще поискат от ГРАО да провери валидността на подписите в подкрепа на регистрацията на двете коалиции. И вече след като, предполагам, подали са повече подписи, отколкото са необходими 2500, ще прегледат другите документи, които на пръв поглед са формални, но ще търсят грешка в един от двата подадени пакета документи, за да могат да кажат, тези документи са изрядни, на тези даваме регистрация. Разбира се, възможно е да откажат и на двата субекта регистрация, като не съберат необходимите 11 гласа в подкрепа на регистрацията на един от двата субекти. И вече отказа да бъде регистриран който и да било, или пък регистрацията на който и да било, подлежи на съдебен контрол. Контрола е пред Върховния административен съд. Производството е сравнително бързо, защото тук сроковете текат в дни. И вече Върховния административен съд, като даде указания или постанови решение, Централната комисия ще е длъжна да регистрира, респективно да откаже регистрация или да има промяна в състава на коалицията. Това може ли да се оспорва, ако ЦИК вземе такова решение? Какво за решение? Отказ? Разбира се. Разбира се. Както решението, с което ЦИК може да се произнесе по отношение на регистрацията, на която и да е от двете коалиции, и решение, в което и да е от двете посоки, т.е. допускане или отхвърляне, на практика може да се обжалва от двете коалиции, от двата субекта на практика. Т.е. всякакви варианти са тук, са възможни тук. Възможно. А възможно ли е ЦИК да не вземе решение и да каже отказваме или признаваме, а да препрати проблема към съда директно? Не може. Трябва да се произнесе. Разбира се, може и да тупа топката, както се казва, и да не се произнесе. Колко което... още? Ето това ще е въпросът. То тогава... Точно тогава. Да. Тоест, идеята е, че не може. Да. В този смисъл имаме отново основание да се атакува този отказ от, нали, на практика произнасяне от страна на ЦИК пред съда. И съда ще се произнесе в този случай, като задължи ЦИК да се произнесе. Защото контрол от страна на съда, на Върховния административен съд, е по законосъобразност. И в този смисъл следва да при последващото обжалване трябва да търси пороците в решението на Централната избирателна комисия. А когато няма решение, то няма как да се намерят и пороците. Затова ще имаме едно задължаване. И оттам, тоест, както и да подходи ЦИК, трябва да се произнесе с акт. Дали ще бъде за допускане за регистрация или ще отхвърли заявената воля за регистрация, трябва да имаме акт на ЦИК. При всички положения. При всички положения трябва да има акт на ЦИК и според мен така ще се стигне до съд. Неминуемо едните или другите ще обжалват. Финални думи, доцент Киселова, като прогноза. Аз призовавам да се доверим на Централната избирателна комисия. Все пак проведаха доста парламентарни избори, имат опит и да не мислим, че ще отлагат до последния момент. Според мен в рамките на следващите 2-3 дни, тъй като само няколко субекта са подали в момента заявление за регистрация за участие в изборите, ще бъдат проверени подписите. По-скоро ще дадат съгласие, т.е. ще вземат решение за регистрация за участие в изборите и на двата субекта. Ще ви помоля и двамата за финалните ви думи да бъдат по посока обобщение на това, с което започнахме. Доцент Киселова, ако политическия субект, Движение за права и свободи, не участва в една от фракциите, това променя ли ситуацията или отново ще има спор вече за абревиатурата, което каза господин Колев? Според мен коалицията, тричленната коалиция, ще бъде с пълно наименование, докато
двучленната коалиция, ако, нали, така стъпим на думите на политиците от вчера. И не чухме Движението за права и свободи изрично. Е възможно да допуснат за участие и двете коалиции по този начин с съкращение. Със същата абревиатура. ДПС е ново начало. Да. Господин Колев, вие какво мислите? Считам, че това е допустимо и считам, че на Централната избирателна комисия следва да подходи както подхожда в обичайния случай по отношение на всички субекти и да не се притеснява да прилага закона такъв какъвто е в неговата, ако щете, суровост, строгост и правилност. Тоест, възможно е според вас, напълно възможно ЦИК да признае и двете регистрации? Така ще се опитат, и тъй като кой извън тези два субекта може да оспори регистрацията. Проблемите ще дойдат след регистрацията, защото в момента има проблеми с комплектоването на районните избирателни комисии, 30 от 31, 10 000 поне секционни комисии. Това всичко ще са битки за това кой автентично представлява и ще има право да номинира за членове на районни и секционни комисии. И вече последната битка ще бъде кой последен ще регистрира листи. Листите, да. Защото проблема с регистрацията, както беше за подаване на заявление вчера в Централната комисия, ще го видим в 31 районни комисии, пък те не са на толкова публични места, колкото е Централната комисия. А печата и реквизитите на ДПС на практика ще бъдат ли ключов елемент, особено за листите, говорим в случая? Ще възникне ли проблем от там? Кой ще ги представи? Имаме двама съпредседатели, все още. Сега, нали сме в хипотезата, т.е. на новата хипотеза, която изключва участието на политическа партия ДПС в една от коалициите. Да. То тогава въпросът за няма печата... Няма да има нужда от тези реквизити и печата, така ли? Въпросът за печата пак би могъл да се постави тогава, когато участва ДПС като политическа партия в коалицията от три партии. Тогава може да възникне проблем с окомплектоването на документите. Там ще трябва. Но, ако в другата коалиция ДПС като политически субект не участва... Тогава не е необходимо да представят печат. Но би възникнал проблем... т.е. не би възникнал проблем по отношение на листите. Защото когато ДПС като политическа партия участва в една от коалициите, то тогава на практика номинираните от конкретната коалиция с участието на ДПС и лица, предполагам, че ще се различават от тези, които ще бъдат номинирани или така посочени от другата коалиция. Да, те, че ще се различават, общо взето, да, при всички положения. В този смисъл въпросът е дали ще се изисква да се предоставят такива реквизити за... Документите, да. Въпросът е дали централната или районните комисии правят проверка на печатите. А правят ли? А трябва ли това да правят по закон? Но могат да бъде може да възникне този въпрос. Някой съда прави, може да... но дали централната и районните да правят, това въпроса. Ще попитате ЦИК. Хвърлихме още една тема, която ще обсъдим с вас при следващото ви гостуване. Много ви благодаря за отделеното време, за това, че бяхте в студиото, пак казвам, защото вчера успяхме да стигнем до някъде в разсъжденията и тълкуването на закона и ви тормозихме, но от разстояние сега сте тук в студиото, за което още веднъж благодаря. Ох, уважаеми зрители, надявам се така да ви се подредила и на вас картината до някъде, тъй като все още има въпросителни и стоят, но благодарение на експертите, на конституционалистите, наистина се опитваме да го направим. Тепърва ще видим развоя на събитията и вече решението на Централната избирателна комисия, която, както разбрахме от моите гости, трябва да излезе с някакво решение, независимо дали то след това ще бъде обжавано пред съда или не. Реклама сега и продължаваме напред до 12.